Понеделник сутрин, старата смърдела. Бих предпочел да съм някоя пандела. И седи пред мен стария козел. Говори ми за Айнщайн и някакъв си Мендел. Мене ме грее, минава си през капките. Нас не ни грее, минава ни през папките. Мелят ми на окото за държавно устройство, докато мен ме раздира. Страшно разстройство, госпожата почва да крещи. Гошо, не ни пречи, не стига, че си помазан. Не, госпожо, аз съм само наказан. Той! Умора! Видял се, че ще сера до гроба. Чудя се дали до нас ще се прибера или ще трябва тук за храста да сера. Спука се отстране, късът ми стана яма. Свалих цели 4 килограма. Положението е шит, ама нищо не е холи. На носът ми излезаха мазоли. Имам дарбата, яко да мажа. Всички ми казват, че съм полуплаза. Аз им казвам, не, аз съм само наказан! Не знае, че съм пръднал, така ли? Да се бях насрал тогава. Авария! И да им покажем на съседите на кой са по-мръсни гащите. Ще си умра от диария. Тук всичките стаи миришат обществен кенефа с низъм.